Панда, малко няма време с качването на видеа, говорим, защото ходя и на работа и това го гледам странично да го правя. Така, и за това нямам достатъчно, иначе си правя батерии, който ми пише, нали, даже има някои, които чакат, които са за BMS, чакам доставка и така. Това е батерийка 14,4 волтова, тя беше, нали, за смяна на елементи. След това излезна и BMS-а, не се отключи. Сложихме друг BMS. Това е пакет за прахосмокачка. Преди малко това ми дойде. 14,4 пак отново. Нали, 1,3 ампера. Сега ще му слагаме тройка. И така, да пробваме след това как ще се държи BMS-а. Защото на тези малко ментетата нямам и вяра. И така, ако иска някой да му правя батерийки, разни работи, такива, пишете, малко бавя, но ги правим лека по лека и така.